Здравейте! Аз съм Георги и неотдавна в експериментално видео на LaptopBG ви показах колко издръжливи могат да бъдат Lenovo ThinkPad моделите. Те преминаха нашето водно препятствие, пясъчни дюни, удари с сатър дори и въпреки всичко, което им се случи, точно тези два лаптопа зад мен, които участваха и в първото видео, са все още два добре работещи компютъра. На какво обаче се дължи тази прословута издръжливост на Lenovo ThinkPad моделите? Нека ви разкажа в следващите минути. Причината за сериозната издръжливост на ThinkPad се крие в инженерния подход и множеството тестове, които лаптопите покриват. На практика това е резултат не само от хардуерно проектиране и изработка, но от комбинация между използвани материали, инженерен труд и софтуерни опции, които подпомагат сигурността на системата в различни аспекти. За направата на някои от моделите се използват карбонови нишки, а в други като сериите T или X ще намерим така наречената клетка или roll cage, която всъщност представлява подсилване на корпуса на ключови места, които са жизнено важни за работата на компютъра. Зони около твърдия диск, процесора или пък допълнително подсилване на корпуса около ъглите на лаптопа. Ние неволно тествахме и този аспект, изпускайки ThinkPad X250 от маса, което не се оказа никак фатално за корпуса. Единствената следа от падане беше повърхностно нараняване на покритието на корпуса. Силните удари със сатър оставиха само дръскотини по корпуса, без да причинят други щети по дисплея. За да не бъде повреден твърдия диск, пък лаптопите използват старата изпитана система на компанията Active Protection System. Тя следи в реално време случващото се с твърдия диск и ако засече рязко движение или силни вибрации, ще деактивира четящите глави на твърдия диск, за да го предпази от повреда. Пример за безпроблемна работа в този случай е изпускането на лаптопа върху твърда повърхност, което направихме няколко пъти в първото ни видео. Пантите на дисплея също биват тествани при интензивна работа, както и клавишите на клавиатурата. За да могат да поемат сериозно количество вода без да пострадат, лаптопите имат подсигурен дренаж на клавиатурата, който отвежда водата извън корпуса. В нашия тест видяхме количество, което надминава в известна степен дебита на дренажа, но все пак компютърът се справи повече от успешно. Но това са само част от хардуерните традиции на серията. В допълнение, лаптопите са проектирани да издържат и на редица военни стандарти и дори повече. Издържливост на прахови или фини твърди частици, като тези с нашия пясъчен тест, висока влажност на въздуха до 98%, минусови температури или пък високи амплитудни тестове при работа от минус 20 до плюс 60 градуса по Целзий. Тук се нареждат и някои по-екзотични тестове, като надморска височина или устойчивост на плесен и слънчева радиация. За да бъде обаче една система сигурна, тя има нужда от софтуерни защити, от които се ползват моделите на ThinkPad. Криптиране на информацията, четец на пръстови отпечатъци и други полезни функционалности. Повече за различните серии на ThinkPad и стандартите на сигурност, които покрива всяка една от тях, може да намерите на посветената на ThinkPad страница, която съдържа много отговори за въпросите ви относно Lenovo ThinkPad моделите. Не забравяйте, че различните лаптопи покриват различни степени на сигурност. Можете да откриете повече за цените и различните конфигурации и на LaptopBG. В крайна сметка всеки лаптоп би могъл да бъде счупен, включително и ThinkPad, стига да го желаем достатъчно силно. Не това обаче бяха целите на нашите видеотестове. Всъщност, ние само искахме да разберем как би се държал Lenovo ThinkPad в една такава непредвидена ситуация или няколко такива ситуации. В случая резултатите изумиха дори нас. Като цяло обаче ви съветвам да се грижите внимателно за преносимия си компютър, защото стандартните гаранционни условия не покриват щети в подобни екстремни ситуации. Но за ThinkPad е важно да запомним две неща. Най-напред, с ThinkPad моделите получаваме разнообразие. Разнообразие като технически характеристики. От по-достъпни модели, през такива, които са тясно насочени към сериозния бизнес потребител, до високопроизводителни работни станции, които са създадени специално за инженерна и графична работа. От друга страна, с Lenovo ThinkPad получаваме онази сигурност и стабилност, от която се нуждае работата ни, а и като цяло динамичния ни начин на живот. Така че, когато подобни екстремни ситуации са на пътя на Lenovo ThinkPad, той крие своите сериозни козове. Предлагам ви да научите повече за сериите и техните цени на LaptopBG. Разбира се, специализираната страница на Lenovo ThinkPad в интернет също е там, за да разберете повече за тестовете, които са преминали съответните серии. Чао и до нови срещи в видеото на LaptopBG.